дошли на годишен концерт, в който ще вземат участие малкия концертен състав на детски хор Добри Христов с ръководители диригент Галина Станишева, пианист Биляна Енева, музикален педагог Мариана Колева. Подготвителните и малката концертна група на танцов ансамбъл Българче с ръководители Ирена Станева и Жасмина Станчева, ръководител Иван Иванов. И солистките на Народен хор Българче с ръководител Елица Неделчева. Първи пред вас ще се представи подготвителната група на танцов ансамбъл Българче с детска закачка. Приятно гледане!